Казанлък. Идваме на 18 юни с Баш Бенд, за да направим един хубав концерт заедно с вас. 18 юни в Дома на културата Арсенал от 19:30 часа. Билети може да си вземете вече от касите на Дома на културата, както и от Eventim.bg. Много благодаря на всички, които ни подкрепиха, които имаха търпението най-накрая да дойдат на този концерт, който в крайна сметка ще се случи, и това ще е последният концерт от турнето заедно. Заповядайте, ще бъдем там заедно с хор Нуша, с Ивето от Габрово, Баш Бенд, както казах, аз и Сашко. Просто ще си създадем наистина прекрасни моменти и ще празнуваме. Със сигурност. Очакваме ви 18 юни, град Казанлък, Дома на културата Арсенал от 19:30 часа.